Здравей всички, добре дошли на предния епизод на Лек играем дебайнинга в Идън. Пак Идън, последния епизод без грешка. А може да давам рандом от време на време. Кое имаме Deck of Cards и Полурит. И първият ни предмет е... Уау! Има телепортира в шопа. Има телепортира в шопа. Дай ту в Hearts. Окей, става. Дем това. Другия ни тринкет, когато се използваме айтема на теле... What the fuck? Когато на прическа имам, да, но съм fashion. Добре. Добре, добро начало игра. Това е интересно. Ето айтъм, когато се пусна активния айтъм, а телепортира на ляво надясно. Може да измислим нещо по въпроса или пък да не го взимам, не знам. Сега ще ми е активен айтъм. Така ли, тринкет, не активен айтъм. Сега ще ми е тринкет, отдавам на време и стрела пир, защото това бях сигурен, че ще ме удари, между другото, не знам, защото седях там. Окей. Okay. Качаш ли клипа в YouTube? Да, качвам всичките си клипове в YouTube. What the fuck? Вижте ми хелта. Обяснете ми този хелт, моля ви се. Какъв е този първият етаж? Holy shit. What the fuck? Е снимал видео вместо снимка, качих видеото в моята страница, разрешава. Давай, може да тагнеш Жур Хестиви, няма проблеми. Интересно ни видео. О, брат, веднага влизам тук, не ме пука. Еми, след първия етаж, пълен със сърца, съм съгласен тук да има това. Що не цъкаш Хардстоун? Защото няма много време да отключиш яките карти. Не ми се занимава всеки ден да играя толкова много Хардстоун. А и трябва да научавам картите и като цяло ме мързи. Разбирате ли проблема? Обяснявам ти хелта, GG. Не вярвах, че на първия етаж мога да взема толкова много хелта, ма... Окей. Okay. Оставих... Това с телепорта, между другото, е готина идея. Ако имате някакъв айтъм, дето се пуска постоянно. Смисъл, като например праднята. Тут он команд. И се телепортирате, докато не намерите всички бъгнати стаи. Или ерор румове дори. Колко дали е това? Бомсър ки, фак, предсегах се. Както и да е. Това ще го взема. Полурида, когато остана на половин червено сърце. Или ако нямам червени сърца. Ако съм, да кажем, на половин червено сърце и на 5 сини сърца, всеки път, когато му ударят, ме дава щит, обаче не съм доволен от това колко хелти изгубих. Емпрес. Това е по-приемливо. Енчи полурида, да. Ай, ти позволява да отидеш в честа. Ако държиш полурида, когато убиеш Айсек, влизаш в честа. И да. Ще пусне в самия чест. Негативата праща при... в тъмната стая, при дявола. Така, не при дявола, по-скоро ми преди ламб. Игра, бъди честна. Дай ми ключ, моля се. Йес, тая стая обичам. Някой подарява игривост. What the fuck? Остава днеска. Стерано е. Въобще не е лайно. Там това мога да кажа. Снайпер хиро, това въобще не е лайно. Не знам. Сериозно? Оу, удари ма, фак! Кръвта му. Знаеш кой? Няма го взема. Fuck you. Този път сме на ангелски стая, имаме нож. Не ми пука. Абе. Ай, писа шит. Къде?
Да, аз разбирам, че под картите пише как работят. Аз и това го разбирам в Hearthstone, но нали трябва да ги запомня? Коя карта, колко мана е, такива неща. Окей. Okay. Ще вземеш ли негатива от майката? Не знам, това може да е един от тия рунове. Ще има едновременно порити негатив, това ще е готино. Друг от всеката замисля беше грешка, ама както да е. Летене. Да, това е добро решение. За сега. Можеше да има по-добро решение, ама то път ще бързам. То път ще гледам спидърна да правя. И разбира се, че ще дариш сутинка, бе. Вампиризъм ста... Опа! Кампиризъм... Камък! Те сърца. Един много читъцки начин да имаш супер много сърца, значи с лапата на гъпи се цокваш и ти дава 3 сини сърца, от на item shop-а дед прави 2 сърца. Да, знам го това, знам го това. Аз съм го мислил, ама не ми трябва толкова много хелт по принцип. О, фак, че съм тъп днеска. Играта ми дава такива опнати айтъм и аз губя хелт като пълен идиот. Значи намерихме нож. Намерихме... Не знам, о май гад, това е мое. Това ви позволява да от време на време да отключвате златни честове без да ви вземе ключ. Добре, това Митре... не знам просто. Митреле... О, стигаре, стигаре, стигаре! Стигаре! You fucking piece of shit! Ухапама. Charlie bit my finger. Two of diamonds. Пусна сега да имам за другия етаж, аркейд. What the fuck, пак имаме? Оле. Ми, аз съм съгласен. О, не, прическата ми пробива качулката, но! Зато си на нормал, а не на хардирно. Кво? Мискликнал ли съм? Нема съм мискликнал. Но, игра на нормал, това обяснява всичко. Да, това обяснява всичко, извинявам се. Аналога ми е мръднал. Йоп. Това обяснява защо Торен е толкова опнат. Защото съм на нормал. Елпич. Йоп, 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 момчета, това осъзнах. Ми брат, ще ме простите един рън на изи молд, съжалявам. Съжалявам, простете ми чат. От време на време, като давам наляво надясно аналога, спира хард мода, трябва да гледам повече. То се усети наистина, мега опнати айтеми в самото начало, what the fuck. Е, затова не играем на хард мод, защото че стават и такива неща. О, това беше грешка. Ей, това е. Един път се цоква, ще ти дава 10. И то ти дава 2 сини сърца. Това рън ли? Имам пуорит, да, добре. Това рън ли? Малката бузаста муха. What? А, малката бузаста муха е предмет, да. My biggest fan. Прощаваме ти. Дано. О, както да. Есхвам. Ева, че знам, ама нали трябва да се науча коя карта, какво е, какво да очаквам, колко карти има такива в тестето. Смисъл, не е някаква игра, дето може просто да тръгнеш да играеш. Hearthstone изисква доста време да научиш всички карти. Ей са, например, последния патч. Още един ден, пресериозно. Последния патч е аднак супер много нови карти. Ма мързи да ги уча... Оф, то срън ще е просто готма, от на всеки в две стаи получавам... Пълно сини сърце, знаеш какво не ми пука дайше. Да, ако мога да го оцеля. Това хапче ще е хубаво, така е. Да, pretty fire. Та бомба... Остави молино. Коя игра ти е любима игра? Ей, тая игра ми е любима игра. Това ми е любимата игра от любимите игри. Това ми е най-любимата игра от най-любимите ми игри. Изключи хака. Не, това хака се казва изима от... Или нормал, а така не хард, нормал. Колко мога се позабавлявам с тази машина?
Така, добре. Говорите за Yu-Gi-Oh! А, да бе, на Yu-Gi-Oh! Да, ма пак ще трябва да занимавам. Игри с карти много не ма бе. На Hearthstone горда остах. О май гад. Окей. Ейбл. Опа, костапич. Даже и лайф стил взех. И хелчета ще има за всички по сърце. Та машина не иска да, не иска да ми даде обаче хелта. Та машина въобще не иска да ми даде хелта. Дай хелта! Йес! Дари ми Blood Bank. Ау, това не бачка, фак. Днеска не си на... Не, защо не съм на кива бе, човек? Защо, защо би казвате такива неща бе? Ооо, но лайф стил ще ми прецака по рейда, както и да. Как ще не съм на кев? На супер на кев съм бе. Чипък. Днеска само хубави неща ми се случват. Днеска е хубав ден. Като изключим как умирах на Dying Light. Little Steven, в този момент че така въобще не пък какво имаше тази стая. Little Steven не е толкова зле. Ах, фак. Credit card. Жалко, че няма шоп. А, шоп. Опа. Ульп. И то ми намери тайната стая. За какво подява ли ти говорим? Това го искам. Какъв ми беше другия тринкът? Това би близко ли? Easy run, easy game. Истинно сърце. Този път нямам сделка с дявола, хубаво съгласен съм. 10 минути. Може да отидем за босс ръж, ако искате. Как да те долу, долу от телефона, какво? Готик, може да ти долу на гости? Зависи, зависи. Имаш ли подписано разрешение от майка си? Ние едем феновете, които идват тука. Така се изхранвам всъщност. Този гирус е направен от фен. Оу. Бати, ти често е са като... не виждам сини камъни. Аре, лай, лай, колко си здраве, колко си здраве, колко си батка е. Подел ли те това? Two of Diamonds, пляс! Хило, ваджайна. Кой ти къпра днеска? Учках ваджайни. Не съм учуден. Умри грид. Умри грид. Ти девел, добре ста. Чай сега. Айде там румът ми 100% е там. Ей там. Еп. Ей тука, добре. Не е там. Явно не е ей там, е ей тука. Ще ми бащаш сърми? Ако съм малей личен към сърми. Дейс цимент. Гемини, имаме си брат, летящ брат без знак. Вече имаме бахти и селото след нас. Цимент? Може би ям цимент, затова съм толкова батка. Затова имам плочки. Бетонни плочи. Да съм нацепен. Спид. На нормал мод забрах. Какъв е живота? Хапчета да не те пребават винаги. Ай си хуем. Сейтан. Това беше лесно. Ей, това ще ме скокне главата. И ще си върна своето сърце, защото нали. Това ще ми даде още хелт. Даре Крампус. Айде да не е само главата ти, молец. Искам всичко, само не е главата ти. Найс, са меча. Да, сега меча прави повече демидж, мисля, че като лети. А пак девъл! Защо ми даваш толкова девъл карти? Обича един фулт с джуниор сейце. Джуниор сейце не съм ял всъщност. Син камък до златния чест. Фак, не съм видял, както и да е. Не, това ще е... Там, депт за 12 минути, вау. Сякаш имам дарк бъм. So, the fuck. Fuck you, бе.
Да. Да дам 50 000 хил от някъде, че да влезам в тази стая. Ноп. Даже не се занимавам. Та карта. Ау, oh, what the fuck? Оцеля. И си върнах веднага сърцето. Какво подявали си? Хелло, ваджайни. Нооо! Да, мен се зрил. What the fuck? Защо му ударих толкова лошо? Как ти последвам от телефон? Не знам. Има ли някой нестина, който знае как става? Аз често казвам, не знам. Не съм ползвал толкова много апа. Няма ли едно сърчице отдолу? На апа или не знам? Това бах ти гадното да не са направили апа да няма фоу. Вече играеш играта. Играеш последния, когато усетиш, че имаш 5 минути да каеш на някой за нея. Ако не ти губиш, единствен начин да спечелиш е когато вземеш подпис от английската кралица и чекнеш. Мъдрост. Сега имаме летене. Играта реши да ни даде летене. Самонасочваш нож. О, това е сочно. Това е много сочно. Виждали ли сте самонасочващи ножове в тази игра? Какви са сочни. Лилави готини ножове. А, ви знаете ли, че мога да правя? А, не, вече не мога да го направя. Фак, както и да е. Okay. О, you piece of shit. Така ли, мога да жертвам сърца за... Да си пълня. Ти внявайте. Видяхте ли ножа? Телепатия. Искам ли телепатия? Не. Гледате ли сега? За това говоря, че мога да се пусна айтъма. Да ми даде The World, след това да се цокна две сърца и да се напълня пак айтъм, да ми даде The Moon. Найс. Nice. Обаче. А тук има ли някой? А да, има. Прилепи. Какво ще стане, ако имам двете? Имам порида и негатива. Това е епикак ли? Това е епикак. Експлозивен нож. А, чакайте, спусна и самонасочващия нож вече. О май гад, не, той сра толкова с много война. То трябваше да се... Фак, забравя го. Чакай, нож ме трябва да самонасочваш, бе? Яп, самонасочващия мо... Не много, ама е самонасочващ. Добре! Добре, малко е самонасочващ. Не знам дали ви забелязахте това, ама... Това беше тотално от мене. So, от аутото има изхарика. Абе, супер е трудно да ги оцелвам! Видяхте ли го? Hello. No! Малкия мръшна. Я си имам братче като теб. Уби, брат си! Котик, пуши го стрела, всеки един по цял ден. Порто ми не близат. Смолк ю деври дей. Стира също ли тази песен? Смолк ю деври дей. Аз съм е писал. Бях малък. Аз спра да говоря тъпоти. Найн! Добре, останаха ли босове? Оп. Окей. Пукаме. Уп.
Бро. Събрах цяло сърце. Но, как няма да оцеля пин, бе. Това ще не е лесния бос ръш някога. Много рядко правя бос ръшове, защото по принцип айтемите не се строят, но мисля, че епе как. Ще стакне демиджа с това. Здравей, маска. И супер много сини сърца, какво да кажа. То спочи да ме оцели. Вау. Аз ще излезна с повече... Ако може да ги взема всичките, ще я да направя повече сърца в тази стая, отколкото взех. Което е изумително. А, не, той е жив. Остана ли още нещо? Оу, big beautiful fly! Ще взем. Ще те бичвали. Кути, как се казваш, айде ме долу до камерата. Което е тука? Даш горе, ще не помня какво беше. Това се покажи, може всичко. А, игра на easy mode, бах ти лесното. Тоя айтъм, тоя айтъм се казва... Ай, сега ще кажа. Paperclip, представяш се. Кой има тука? Fuck this shit. Босът е, трябва да е горе май. Не мога прецена дали ножа ми стана по-здрава батка или не. Та муха някакъв път ще ме приебе, ама не ми пук. H1Z1, кога ти го правят? Смисъл, не зависи от мене брат, не пачвам аз играта. Ако ти можеш да играеш без да ти крашва честито, ама... Аз съм от тия хора, на които не им върви играта. Аероплант, добре, защото ми трябва още сърца, да. Тия правят ли демидж? Правят демидж, добре. Опа! Папаро пипи. Играта му замерва с сини сърца. What? Че, това... Кво? А, мухата експлодира. Най-после някъде където може да жържвам хелта. Добре. Тос спидрън. Аре готик лека емека. Бай бай. Гъджамджо. Не си купих оригинални сушалки и PD2. Какви сушалки си взял, пич? Ще има ли раздавания? Може би ще има раздавания, ще видим. Нямаме. Не знам. Не мога да разбера кога съм на половин сърце. Коледа, Коледа, вече е дошла. Разбрах, че другия месец вече ще е безплатна, не да факт, който го казва от вас, не съм чувал такова нещо. Пък следи играта доста. Никакъв шанс другия месец да е безплатна, играта е толкова бъгава, че наистина половината неща не работят както трябва. Добре, сега ще разберем. Опа, няма да разберем, защото взрих целия аркейд. После, ако не е долу в дясната нас. Ау. Ще сгубих бая хелт, но играта ще ми го върне. Старс. О, шут! Това беше грешка. Забравих. Черви е убит от муха. Те ноги мразя. Спри! Помните ли този бос, като му обездил лост, като бях опнат? Аз помня. Иначе са ме излагали. Ми, може да сте излагали. Аз не съм чувал такова нещо. Еее, муха. Мухата взима поредната си жертва. Що си зелен? В играта ли? Тот взех айтъм, който ми прави... Ма прави зелен, карма да ми е лошо. Ножа ми затова е зелен. Иначе да, реално лошо ми е. Уф, този вампиризъм му прецаква, но... Исках да се активирам по урида, ама явно няма да стане. Като колко ти се цедя нарочно, за да имам по-малко хелт, за да ми се активира по урида.
Тъпия лайфстил. Ще ма прецака. Това да се става, че вътре си ви. Оф, мухата. Ну, аз съм пълен маумник, както да е. Забравих на кой етаж съм. Ааа, фак, че беше хубава карта, може да използвам следващия етаж. Ноу, защо мозък, защо днеска не работиш? Ела гушни това пич. Муха! Вижте кафе, не всъщност не обичам кафе, но не ми се отразява добре. Марката Speedlink. А, да, чул съм ги. Как мога да заря пари от Лондон в Steam? С карта, дебитна? Вау, аз съм на бая, да е доста хил, съм изгубил. Браво, муха. Като стана дума за смърт, добре дошъл. Малото мразя. Бе, страхови мухата, даже уби последния. Окей, не знам кой има тука, ама не ми се сири. Подявали те това? Вау, найс. Suicide King, айде да не я пазваме тази карта, става ли? Става ли без Suicide King? Те са насаха да следат по стената. Ако намериш предмета да ти дава сянка, да ти дава всяка стая различно стреляне, Rainbow Shit, нормален или промен ножен. Някой път ще го прави самонасочващ май. О, но... Добре, къде е боса, бе? А, бос. Фак, ти никой не ми ги е пускал, това защото е нормалико. Уу! Това ще смая да слеза надолу. По-забавно. Стринт. Давай муха, убий боса. Се спауниш вътре в мене, добре. Пълни са в мухата сега, ти е тъпо. Как се играе кооп? Влизате двама, един влиза с клавиатурата. И... такова. Другия с джойстика просто натиска някаква копчика, си в игра и с пава едно летящо бебе. Аз имам клипче на тубата, където играем с агронома кооп. Ама нямам туториал как се прави. What the fuck? Това ще ми направи половин сърце. Да нямам... Не можем. Дари си ми сърце, добре. Аз може да съм схилнал. О, не знам фокус. Виж частите отдолу, просто ги сметни. Това ще е най-лесния начин. Кога прави картата с... Кинга, самоубивата Suicide King. И спамва айтеми на място, където си умрял. Кое ти има своите... О, да, фак! Искам само една карта да взема някаква за демидж и отивам при нашето приятелче. Мега стан. Мега с... Мега сатан? Сатан? Не искам да умираш ти първи лъст. Макар бива моят приятел доста иска да те уби. О май fucking god, добре. О, добре, това е демидж. Но...
Стига ли? Добре. Деде, ноу. Знаеш какво, ще рискувам. Лебецо може направо да я вземе в неговия Steam да ти я подари. Колко струва 8 гигабайта рам? Колко струва да провериш сам? Смисъл, има 100 000 вида рам, не знам какъв скиш. Уф, това беше грешка, както и да е. Това беше грешка, ама... Кефма как почва бавно, смисъл с слаби стрелби Сейтан. След това става все по-батка и все по-батка. Той проблема тук няма да е мега света на ми. Ей, тия щит никой спамва той. Ама аз май имам достатъчно демидж. Тия ще са много досадни. Особено, ей, то пич. О, по дяволите, тоя черви, къде беше отишъл, бе? О, не, тук ще умрем. Хаби дай, удариха ма прекалено много пъти. Всъщност имам начин да оцеля, май. Оф. О, всъщност там разът, че дадеш супер много хелт. Йоп. Супер лост. Маха се от мене. Бях съмно спид по-мал... Съмно спид по-бавен. Трябва да съм много по... нещастлив. Така съм щит, бе. О, аз забравих защита всъщност. Да, ние взехме Вирго, точно така. Тя не мога да закарам там. Мухата го уби! Сега кой от ангелите удреше с диагоналния лазер? Ти! Това си... О, ноу! Той удря с два лазера! Ай, мухата, мухата, фак! Окей. Okay. Защото съм играл много пъти с Дилост. Дилост умира страшно лесно. Аз съм много рънове не съм ги качил просто. Като умирам с Дилост. Тие дето не умирам с Дилост съм ги качил. Има някои, които умирам и все пак съм ги качил, защото го обичам. Това беше притеснително, в смисъл не бях инстагибър тук, ама пак бях здрав. Ноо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 Това да го правя вече май втори или трети път. Това беше нам нормал. Тече да, това не се бори май. Тече да. Разгледам, че беше на нормал. Пак убихме Сейтан. И да, това беше всичко за този епизод. Малко спидънърски, ама... Злял, ще ми простите. Надявам се. Ако ми прощавате, ми пишете в коментарите. Ще ви прочета, обещавам. Бърба. Не бърба, бай-бай.